Здравейте, вайкари! Аз сме в Вакарел. Заобиколих малко през една площад, където има събор. И отидохме в центъра. Много не се виждам, защото е 8:30 вечерта. Тук що излязох към 8 часа. И сега отивам да ви покажа бора. Само ще пусна ната. Малко е замъгнена. Правим съжалявам. Както виждате, така. Ами се върнем, когато отидем по-близо до това. Покажем по-близо. Иначе е на там някъде по този път. И сега се връщам. Еми ето ме хора. Ще малко остана от 9 бих на там някъде. Сега съм тук. Имам някъде около 500 метра още. Напред. Изкапах се, но оправих се косата. Но пак се разроших. Майче. Не знам, вие виждате по-добре. Кажете ми вие. Може би вече ще чуете музиката. Така. Да правкаме коростите. Ето, гледайте само. Чайто да угасим светлината. Да се вижда. Се върнем, когато се изкачиме на там. Искам само да видите какво става. Гледайте. Гледайте. Това всичкото са хора. Ето. Там всичкото са хора това. Remember me, I'm the one who had you Всичко започна през 1912 година с ентусиазъм и далновидност. Преживяхме земетресения, войни, както и години на разрастване. Оцеляхме през всеки нов режим, нов сезон и нова конъюнктура. И се научихме да бъдем гъвкави. Съжалявам, че тия растения ви пречат да гледате и вие. Производството на захар,
захарни изделия. Това видео само да кажем, че ще бъде някъде около 15-20 минути. Да знаете. Създаваме история. Защото искам да се разхождам и... след малко към 9 часа трябва да се хода. 9 и половина. А това видео ще го качим, щом се приберем, да знаете. Ще бъде качено някъде към 10 часа. Българските филми. И в TikTok и в YouTube. Така повече виждат. Ако искате си оголеменете екрана и готово. 10 минути ще бъде видеото. Съжалявам. Само толкова може да издържа TikTok-а. Футбол ли ще дават? Какво ще бъде това? Изобщо не знам. Гунди! Гунди! Гунди, бе! Да пуснат на Анди Студио най-новата песен Lava Bear Everywhere. Да беше така. Гунди! За забава като вечера може ли да ме уредиш с някоя от твоите приятелки? Русата или черната искаш? Умната. Не. Умните са в твоята елитна гимназия, Боб. Така. Ние в 42 сме само красиви. Гунди, пас. Не, стига, не! Коко! Еми, голе! Еми, айде влизай! Ти луха си там разотия. Една топка. Какво толкова? Италианска топка. На Боби ще му купят нова, не го мисля. Да, ще купи? Баща ми този път ще извади колана. Гунди, къде тръгна? Не можеш да плуваш. Изглежда плитко. Не дей, ще Чакай, ходиш Гунди. някоя болест в тази тиния. Не, Гунди, водата студена. Ама вие какво искате сега? Боби да изяде боя, ние да няма с какво да ритаме. Аз ще измисля някакво оправдание, ще излъжа нещо баща ми. Няма да лъжиш. Георги, моля ти га! Не, Гунди, чакай, Гунди! Георги! Гоше, не можеш да плуваш. Чакай, вали се. Гунди! Вали се, ще вземем някаква друга топка. Гунди, стига! Ще излъжем баща ми. Айде, ще вземем много топка! Ще съберем пари! Гунди, Ще чакай. вземем много топка, Георги! Да, ма как ще вземем топка от Италия? Не може да вземем топка от Вземем тука! Георги, просто се Гунди! раздаля, чуваш ли? Съжалявам, но така може да се вижда само. А аз не снимам с GoPro, а с телефон. Какво смятате, че ще има вътре във водата? Пишете в коментарите. Или няма му се случи нищо. Ще удължим повечето да виждат. Съжалявам, хора, че ви прекръсвам гледането, но трябва да тръгвам. Ако ви е харесало видеото, пишете в коментарите какви видеа искате. Харесайте и чао!